Слава на Бога! Можем ли да се изправим и да започнем нашето събрание с една песен? Нека да хвалим името на нашия Бог, да призоваваме името на нашия Бог, защото всъщност Той е единственият, който заслужава хвала. Всъщност Той е единственият, на който трябва да отдаваме слава и с когото трябва да се съобразяваме. Нека да пеем на нашия Бог. В началото Бог сътвори небето и земята, а земята беше пуста и неустроена, и тъмнина покриваше бездната, и Божия дух се носеше над водата. И Бог каза: да бъде светлина, и стана светлина. Божия дух се движеше и Божия дух действаше според изговореното Божие слово. Да бъде светлина. И стана светлина. Приятели, ако днес разбираш, че животът ти е път без изход, ако днес разбираш, че животът ти е провал, че животът ти е пусен и устроен или пък е в тъмнина, Божия дух се носи над събранието, за да извърши Словото на Бога. И то не се е променило. Бог казва: да бъде светлина. И Божия дух ще извърши Словото на Бога. Готови ли сме наистина да отворим сърцата си и да приемаме онова, което Бог е приготвил за нас? Да приемаме истинската светлина, която Бог иска да вкара в твоето и в моето сърце. Отче святи, ти си нашият цар и господар. Ти си нашият Бог. И ние те призоваваме в събранието, за да бъдеш този, който да извърши волята си за това събрание и за всеки един от нашите животи, колкото и дълги да продължават те. Исусе, ти си Божието Слово. Ти си този, който даде себе си заради нас. И аз те моля да обитаваш в събранието. Да обитаваш в събранието и в живота на всеки един от нас, колкото и да продължава той.
Святи Душе, Ти си този, който потвърждаваш Божието Слово, Ти си този, който изпълняваш Божието Слово и аз Ти моля, стори го и днес. Стори го в това събрание и стори го в живота на всеки един от нас, колкото и да продължава Той. Добре дошла, Свята Троица. Извърши волята си. Извърши волята си днес. Прослави името си днес. И приеми нашата хвала. Приеми нашият поклон. Защото нямаме друг Бог. Освен този. Отец, Син и Святи Дух. Амин. Нека да пеем и да хвалим името на живия Бог. Yeah.
Той чака. Божият Дух се носи над събранието, за да извърши Словото на Бога. А Словото на Бога е Исус. Словото на Бога е Господ Исус Христос. И Той е истинската светлина. Онази, която вече 2000 години свети, за да не остане в тъмнина никой, който вярва. Словото на Бога, Исус, е и свобода. Той каза, ако Синът ви освободи, ще бъдете наистина свободни за всеки, който иска, за всеки, който пожелае, за всеки, който го призове. Словото на Бога, Господ Исус Христос, е истинският живот. Исус каза, дяволът дойде, за да заколи, да открадне и да погуби. И той продължава да прави все същото. Обаче аз дойдох, каза той. Аз дойдох, за да имате живот. И то преизобилен живот. Халелуя. Истинският живот, изобилният живот не се състои в това да имаш много богатство, пари, коли, къщи, имоти, злато или сребро. Изобилието на истинския живот се състои в това да имаш изобилно от Бог вътре в себе си. Да имаш изобилно от Божията любов вътре в себе си. Да имаш изобилно от Божията милост вътре в себе си. Да имаш изобилно от Божия характер вътре в себе си. Да имаш изобилно от Божията святост вътре в себе си. Да имаш изобилно от Бог. И знаете ли, Божия Дух се носи над събранието, за да погледне дали е изобилен животът. Божия Дух се носи в събранието, за да извърши Словото на Бога, да промени живота ти, да го направи такъв, какъвто Бог иска и да прослави името на Създателя. Вижте, за нас остава просто да отворим сърцата си. Просто да освободим ума си от предразсъдъци, страхове, от грижи и да отворим ушите на нашия вътрешен човек, ушите на сърцето си и да слушаме. И да слушаме Словото, което Бог има да изговори. Защото когато сме готови да го чуем, Святия Дух ще го потвърди вътре в теб. Святия Дух ще го направи живот вътре в теб. Просто приемай, приятелю. Божия Дух се носи днес в събранието и има да изговори думи, които ще станат живот вътре в теб. Повярвай ги и имай дързостта да ги живееш.
Thank you.
Наистина нашия Бог е велик Бог. Той е свят Бог, Той е достоен Бог да бъде прославен. Можете да седнете. Благодаря. Преди да продължим нататък, една душа иска да прослави този Бог, който се е намесил в живота и го е променил. Ще помоля да излезе. Добър ден на всички! Слава на Бога, братя и сестри! Изключително съм радостна, че днес тук пред всички вас имам възможността да изкажа моята голяма благодарност и отдам почест и хвала към нашия велик Господ и Спасител Исус и да споделя за чудото, което само за 2 месеца Той извърши с мен, като ми вдигна на крака след изключително тежък здравословен проблем, който получих, за който дори по успешност бях постъпих в болница. Слава на Бога, след непрестанни молитви мои, на моите близки, а и на много от тук присъстващите братя и сестри, на които искрено благодаря, Бог чу и отговори на всичките молитви и днес, 2 месеца по-късно, стоя тук пред вас, изписана от болницата с диагноза напълно здрава. Благодаря на Бог! Значи аз искам да прославя Бога за моята дъщеря, която 2008 година имаше тумор на малкия мозък, след което и операция, и хидроцефалия в момента я се склапа. Но да благодаря на Бога, че тя е съвършено здрава и изцелена. И със всеки изминал ден... И със всеки изминал ден тя става все по-добре и по-добре. Дори направихме и магнитен резонанс и професора в София каза, нека да си живее живота, защото нищо и няма. И даже преди месец, по случайност, мъжа ми така се държеше в ръката, обаче тя се спъна. И огромен камък тук и се забива в челото. И кръв, и огромния камък. Аз останах и я гледам и викам, Боже, само ти можеш да направиш чудото. И също я водихме на доктор, абсолютно нищо и нямаше на главата, абсолютно нищо. Да благодаря на Бога. И бяхме направили едно изследване наскоро за главата и как се развива мозъка. И докторката ми вика, ма чакай, на това дете въобще имаше ли нещо или нищо и нямаше. Защото изследванията показват, че няма никакво забавяне на мозъка и че много добре се развива. И да благодаря на Бога, че Бог ти дава живот и дори днеска навършва 7 години. Благодаря на моя Бог, че Бог ти дава живот. Преди обаче да споделя словото, искам само един стих да прочета и да се молим за нуждите. Защото доста нужда се представиха. Някои излезаха от операция, други ще влизат в операция, други са безпомощно състояние в домовите си, не могат да дойдат. Мисля, че преди да чуем словото, да се освободим. А начин е точно този. Когато възложим нуждите си, грижите си на Бог. Аз ще ви прочета един стих от второто послание към Петър. Първата глава, 3 стих казва: понеже неговата божествена сила ни е подарила всичко, що е потребно за живота и за благочестието. Чувате ли? Бог днес за теб, за мен е отредил сила за всичко, що е потребно за живота. Живота, здравето, моето здраве, твоето здраве, нашето здраве. И за благочестието. Когато говорим за благочестието, там е за чистотата на сърцето и възможности да вършим добро на другите хора. Защото ти можеш да имаш желание за добро, но ако нямаш възможности. Така че, знай едно, мила душа, когато се изправиш на молитва пред Бога
има отредена сила за днес, за здравето ти, за живота ти, за благочестието ти. От теб се иска да си я вземеш. И това става чрез вяра. Господи, ето тази сутрин заставам пред Тебе в името на Исус. Отварям сърцето си, умий ми с кръвта си, очисти ми като храм, чист за Теб. И дай ми нужната сила за здравето ми. Сила, за да поддържам чистотата на сърцето си. И това ще се случва. Всеки ден. Всеки ден. Така както се храним. Защо се храним? За да имаме сила. Тази сила и чрез тази сила какво правим? Поддържаме живота си, здравето си. Същото и пред Бога. Само, че Неговата сила е вечна и тя е изобилна. Дори понякога да си лишен от храна за плътта, Той може чрез Духът си да достави сила, за да преживееш и да преодолееш злото на деня, което всеки ден се намира в живота ни. Нека сега да се изправим да се молим. Отче святи, и тази сутрин заставаме пред Тебе в името на Исус, за да възложим нуждите си, грижите си, здравето си, живота си в ръката Ти. Защото знаем, че от тази ръка ще излезе живот. От тази ръка ще излезе живот и възкресение за всяка част на тялото Христово. Благославен Татко, в името на Исус, силата, която е потребна за живота ни, за здравето ни днес, сила за благочестие, за чистотата на сърцето ни, да изпълни дух, душа и тяло и да извърши волята ти. Благодарим ти, че ще го сториш. Всичко това е за твоя слава и за наша радост. Нека всички кажем амин! Амин, Боже! Тази сутрин, ако трябва да дадем някакво заглавие на темата, аз не съм по тая част, но понеже се записва, бих казал, че тя ще бъде пътя към успеха. Много често ние искаме втората дума. Успеха. Втората част. Искаме веднага успеха. Дай ни успех. Обаче има път, по който ти трябва да извървиш. Този път на успеха ще ви го посоча чрез книгата Даниил. Тя е много дълбока, много голяма. Много слово се изнася там. Но аз ще се опитам в едно кратко време, в една служба да ви кажа най-съществените неща, да ви посоча този път. Първата глава на Даниил. След като цар Навуходоносор обгражда Йерусалим, побеждава, пленява израеляните, той ги въвежда в плен. Повечето от тях са избити. Оставил е само остатък, няколко души и то вижте кои. И царят, чета от третия стих, и царят заповяда на началника на скупците си Ашпенас да доведе някой от израиляните, т.е. от царския род, от благородниците. Младежи без никакъв недостатък, красиви наглед, които проумяваха всякаква мъдрост, вещи във всяко знание, които владееха науките и бяха достойни да стоят в царския дом, за да ги учи на учението и езика на халдейците. И царят им определи за всеки ден тяло царските изрядни ясти от виното, което той пиеше, с които да ги хранят 3 години,
за да могат след изтичането на това време да постъпят на служба при царя. А между тях бяха юдеите Даниил, Седрах, Месах и Евденаго. И 8 стих. Но Даниил реши в сърцето си да не се осквърни от изрядните ястия на царя, нито от виното, което той пиеше. Затова помоли началника на скупците да не го принуждава да се осквернява. А Бог направи така, че Даниил да придобие благоволение и милост пред началника на скупците. И началникът на скупците рече на Даниил: аз се боя от господаря си, царят, който определи ястието ви и питието ви, да не би да види, че лицата ви са по-малко напълнели от лицата на младежите, вашите кръстници, и така да изложите главата ми на опасност за живота му. Тогава Даниил каза на царателя, когато началникът на скупците беше поставил на Даниил: Анания, Мисаил и Азария, изпитай, моля, слугите си 10 дни, и те го правят това нещо и виждат, че резултатът е по-добър, отколкото на другите. И 17-ти е, прескача малко, за да бъда по-бърз. И на тези четирима младежи Бог даде знание, разбиране на всяко учение и мъдрост. А Даниил можеше да проумява всички видения и сънища. И накрая на дните, когато царят бе заповядал да ги въведат, началникът на скупците ги въведе пред цар Навуходоносор. И като разговаря с тях царят, между всички тях не се намери подобен на Даниил, на Седрах, Месах и Евденаго. И във всяко дело, и затова те постъпиха на служба при царя, и във всяко дело, което изискваше мъдрост и разбиране за каквото да ги попиташе царят, намираше ги 10 пъти по-добри от всичките врачови и гледачи. И така Даниил остана до първата година на цар Кир. Много години той остана на върха. Онова, което е впечатляващо, цар Кир, този цар Навуходоносор, той е бил цар на първата Вавилонска империя. Това е първата световна империя. Много жестоки халдеи, но в същото време и много мъдър цар. Онова, което прави впечатление, че той е събирал умовете на нациите, на народите тогава, на царствата, обучавал ги, приглаждал ги 3 години с храна, с учение, езика, и ги е притопявал и ги е правил халдеи. Тези трима младежи, заедно с Даниил, също бяха привлечени и също бяха едни от тези, които останаха живи. Искам да отворя една скоба, само да ви кажа нещо много важно. И същото време много насърчително. Забелязвате ли? Красиви наглед, най-красивите, най-умните, най-мъдрите, най-способните. Знаете ли, че това са децата на вярващите? Днес. Наблюдавам децата. Няма по-красиви деца от нашите, от вярващите. Какво мислите, че ви говоря приказки? Знаете ли, че това е истина? Няма по-красиви и по-умни от нашите младежи. Знаете ли, че това е истина? Писано е Божието Слово. Децата на вярващите хора са осветени. И знаете ли от кога? Още от утробата. Но това друг път ще го докажа. Сега само го маркирам като факт. Децата на вярващите хора и имат излъчване. Излъчване, защото те са осветени от Божия Дух. Те носят това влияние. Те са опасени, защитавани и закрилени от лукавия. Младите ни хора, можете ли да ми посочите в този свят мъдрост, знание, по-висока от тази на Божието Слово? Съберете на едната страна всичкото знание и мъдрост и образование на този свят и на другата поставете е само е тази книга. Само тази книга. Това е Бог.
няма знание, няма мъдрост, няма сила по-висока от тази. И в какво състои силата на младите? Вие сте силни, защото Божието Слово прибъдва във вас. Тоест, вие имате най-доброто, най-съвършеното знание, мъдрост и сила на този свят. Казвам ви го, за да бъдете насърчени. Да знаете, че вие не сте никой. Не, не. Вие притежавате в ръцете си нещо, което този свят го няма. И това е превъзходството, което имаме ние на този свят. Знанието, мъдростта и силата на Бог. Забележете сега как го получиха Даниил. Когато царят издаде разпоредбата те да бъдат хранени в продължение на 3 години от царските изрядни ястия, Даниил реши в сърцето си да не се оскверни от изрядните ястия на царя. След това виждаме по-надолу в главата и в първата глава на Даниил и другите трима младежи се присъединяват към него. Стават 4. Знаете ли какво означаваше Даниил и тримата младежи да вземат това решение? Те слагаха живота си в опасност. Всички останали бяха убити. И как така те няма да се покорят на заповедта на царя? Как така Даниил ще реши, че няма да взема? Означава, че Даниил и тримата младежи знаеха какво ще им коства това живота. Разбира се, веднага ще направя една разлика. Да не си помислите, ето ги, камикацата. И християните имат камикацата. Не, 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 не. Вижте, разликата е огромна. Днес има много радикални ислям, проповядва и подготвят камикацата. Хора, които доброволно сами отнемат живота си и убиват много. Десетици, стотици, бих казал до сега, хиляди невинни деца, жени, мъже, невинни хора, избиват ги. С това, че някой им обещал, че когато те умрат по този начин, горе някъде ще имат някакви облаги в рая. Е, това е лъжата на дявола. Обаче тук става въпрос за нещо друго. Те знаеха, че подлагат живота си на опасност, но не те да сложат край на живота си. Друг щеше да поиска живота им. И това беше царят. Те взеха решение, забележете, за чистота, да не осквернят сърцето си. Чакайте, и тук искам да дам едно пояснение. Има две тълкования. Едното е, че тази храна е била идоложертвена. Не е много за приемане това като истина, защото това са 3 години, всеки ден, по 3 пъти на ден. Моля ви се, аз не го приемам това. Може, ако някой го приема, няма проблем, не греши. Но аз ще ви дам една по-добра хипотеза. Версия, като истина. В книгата Левит има един списък на чисти и нечисти животни. И евреите знаеха, че когато ядат от нечистите животни, това е нещо нечисто, което ги осквернява. И веднага ви цитирам случая в Деяния на апостолите, 10-та глава, случая с Корнилий, римския стотник. След като Бог му се открива, той изпраща пратеници до апостол Петър, който се намира някъде там в Иопия, в един дом. Когато пратениците отиват, в това време Петър се намира на покрива на къщата и е на молитва. По време на молитвата от небето той вижда едно видение. Ангел, който му спуска една плащеница, завързана от 4 краища, и вътре всякакви нечисти животни, птици, гадини и така нататък. И един глас му каза: Петре, стани, заколи и яш. О, Господи, никак! Никога не е влизало и никога не съм ял нещо нечисто.
И тогава гласът отгоре му казва: Петре, това, което Господ е очистил, ти за нечисто го не считай. И тогава видението се вдигна. И в това време дойдоха пратениците. А те бяха езичници. Това е, нали, друга история, само до тук. Тоест, според моето виждане и това тълкование, което ви давам, тази... той не искаше, и тримата младежи не искаха да се хранят от изрядните ястия, защото там имаше месо от нечисти животни. Кое е най-вкусното месо в България? Свинското, нали? Обаче той е списъка на нечистите животни. Но ние го консумираме и никой не се притеснява. Но евреите не го консумират. За тях това е нечисто нещо. Той е списъка на нечистите животни. Сега, когато ви го казвам, някой да ни каже: а, чакай, защото скоро видях един списък на Фейсбук, един брат пише: това не трябва да едете, това не трябва да едете, това не трябва, това, това. Боже мой, то накрая не остана нищо, което ние да едем. Слушайте, апостол Павел го казва ясно. Все, що се продава в месарниците, ящи без да изпитвате сърди съвестта. Чисто ли е, нечисто ли е? Ами тогава как да се опазим? Молитва. Молитва. Всякога, когато сутрин, обед, вечер сядаш на трапезата, дигни погледа, затвори очите и кажи: ето една примерна молитва. Вижте колко кратка, не обременена с много думи. Отче, в името на Исус, аз ти благодаря за трапезата. И е благославен в името на Исус и те моля с присъствието си ти да осветиш и да очистиш, да бъде за здраве и сила на тялото ми. Амин! Е, това е. И знаете ли какво става? Бог очиства с присъствието трапезата ви. Ако вие знаете, че има отрова в нея, отстранете я. Но ако не знаете, молитвата ще го направи. Божията сила ще го направи. И така, продължаваме. Когато те решиха, Даниил и тримата младежи, да не осквернят на никаква цена сърцето си, това показва какво е било отношението на Даниил и тримата младежи към Бога. Те са го познавали. Те са го обичали. И от примерите, които ще проследим в тази книга, ще го маркираме това. От тях беше това решението. И второто нещо, което можеха да направят, едно дело. Нищо повече. А делото е да отидат при началника на скупците и да кажат молбата си. Това го направи Даниил. И от тук нататък Бог взима нещата в свои ръце. И каза: Бог даде благоволение. Първо, сърцето на началника на скупците, който се съгласи след разговор с Даниил да изпълни молбата им. И след един изпитателен срок от 10 дни, той видя, че резултатите са по-добри при тях, отколкото при другите, и ги остави. Второто нещо обаче, което направи Бог, изпълни ги и им даде знание, мъдрост и сила повече, отколкото на другите. Знание, божествено знание, което превъзхожда всяко друго знание. И когато царят ги привикваше за някакви трудни за него въпроси, отговорите на тези младежи бяха, казва, 10 пъти по-добри от на другите. Вижте божественото знание какво е. Мъдрост. Какво беше мъдрост? От това всичкото знание, което имаш, да знаеш кое е най-добро за определения случай ти да употребиш. Или мъдрост означава уместно приложено знание. Мъдрост означава на време приложено знание или на място приложено знание. Разбирате ли, мъдростта е зависима от знанието. Ако имаш повече знание, тя само ще подбира
и ще ти казва коя част от знанието ти да упражниш и резултата винаги да бъде добър за теб. Това е мъдростта. Мъдростта никога, божествената, не посрамява. И сила, за да го направиш. Как тези младежи и откъде черпиха тази сила, за да вземат такива радикални решения? Такива крайни решения? Сега, когато слушаме тези думи, някои от вас, изследвайки живота си, може би съвести ви изобличават. И бихте искали да бъдете така смели и дързостни, както тези трима младежи и Данаил, да вземете такива решения. Обаче, добре е да изясним, откъде и как черпиха те тази сила, за да взимат такива решения, които застрашаваха живота им. Третата глава на същата книга. Тримата младежи са поставени на един много жесток изпит. Цар Навуходоносор решава да направи един огромен златен образ, висок 30-33 метра. Злато. И в определен ден, на определено място, елита на империята му трябва да бъде там. Князе, управници, първенци, пълководци, всякакви. Всички в определеното време трябваше да бъдат на едно място. И когато засвири музиката, кимвали, тъпани, каквото още имаше там, всички да паднат да се поклонят на този образ. С това те щяха да изразят почета си и покорството си на царя. Вавилонската, не знам дали знаете, има степ, равнина, която когато погледнете в далечината, небе и земя се съединяват, без да има никакво хълмче или някакво неравенство. Голяма равнина, там могат да се съберат на едно място 1-2 милиона души. И точно на едно такова място той поставя този образ, събира се страшно много народ. И когато засвирва музиката, всичко пада по лице и се покланят на златния образ. Само е там някъде трима души стърчат над другите. Може би са били малко в далечината, защото от неговите приближения на царя, когато виждат, че тези трима не се покланят и отиват и казват: царю, има трима тук млади хора, които не те почитат и на образа ти и не се кланят. Така ли? Довеждат ги пред царя и той им дава втора възможност. Слушайте, млади хора, когато засвири музиката, ако паднете да се поклоните на образа, няма проблем. Сигурно някакво недоразумение се е случило, не сте успяли първия път, но аз ви давам втори шанс. Обаче чуете отговора на тримата млади хора. Този отговор, те знаеха какво означава. Те подписваха смъртните си присъди. Защото, когато царят заповяда всички да се поклонят на образа, имаше и една такава клауза, че който не се поклони, ще бъде хвърлен в огнената пещ. Тогава тримата младежи казват: царю, на нас не ни трябва да ти отговаряме, но ще ти кажем. Нашият Бог, комуто ние служим, чувате ли, нашият Бог, моят Бог, ей Богу, вижте колко е лично. Вижте как те познаваха Бога си. Нашият Бог, комуто служим. Те служиха на Бога. Как? Не бяха пастори, нямаше църкви, не бяха свещеници. Бяха поставени на царските работи. Как служиха? Това е въпроса, на който трябва да дадем отговор до края. Но тези млади хора казаха:
Нашият Бог, комуто служим, може да ни избави от огнената пещ и от ръката ти. Чувате ли? Те познаваха Бога си, силата му, възможностите. Огнена пещ, какво е тя? Ти цар, ти си император. Ти си цар на света. Но чуй, има един, който е по-силен от теб и той може да ни избави от ръката ти. Вижте каква търсост. Как ще ги кажат тези думи, ако те не познаваха Бога си? Как мислите, мили души? Това е невъзможно. Тези млади хора познаваха Бога си, но дори и да ни избави от ръката ти, пак на образа ти няма да се поклоним. В тази част на изповедта им виждаме голямата им любов към Бог. С никакъв случай, на никаква цена няма да заменим нашият Бог с друг Бог. Как ми се иска да видя лицето в този момент на Навуходоносор? Резерен. Бясен. Заповяда 7 пъти да нажежат огнената пещ. И заповяда на силните си военни мъже да ги хванат, да ги хвърлят в огнената пещ. Когато отвориха вратите на огнената пещ и ги хвърляха, примерно двама души хванат, един го хвърлят, силата на огъня убиваше и палачите, а младежите попаднаха в средата на огнената пещ. И чудо, нищо! Силата на огъня нямаше влияние върху тях. Силата на огъня изгори само въжетата, с които те бяха вързани. Обаче интересно е, там те хвърлиха трима. А имаше още един там, четвърти. Син на боговите. И се разговаряха. Ей, Бог, каква картина? Какво чудо, нали? Естествено възниква въпроса, защо Бог допусна това с тези трима младежи. Отговорът е след това. Вие можете го прочим. Хайде заедно. Утешним. След като царят заповядва да ги изкарат, Навуходоносор заповядва да ги изкарат младежите, чуйте какво казва той. Това е третата глава, чета от 28 стих. Тогава Навуходоносор каза: благословен, ей Богу! Благословен да бъде Бог, Богът на Седрах, Мисах и Авденаго, който изпрати ангела си и избави слугици, които като се уповаха на него, не послушаха заповедта на царя, а предадоха телата си, за да не служат, нито да се поклонят на друг Бог, освен на своя си Бог. Верност, любов, пожертвователност и още. Затова издавам указ. Е, това е силното, това е важното. Това беше и главната цел. Издавам указ, всеки човек, от което и да е било племе, народ, език, това е цялата Вавилонска империя, който би казал зло против Бога на Седрах, Месах и Авденаго, да се разсече и къщата му да се обърне на бунище. Защото друг Бог няма, който може да избави така. Амин. Вижте свидетелство. Но вижте пътя. Сега връзката между първа глава и трета. Първо те решиха да съхранят чистота. Те знаеха, че този Бог, за да общуват с него, да служат на него, сърцето им трябва да е чисто. И с риск на живота си, с такова решение, те потеглиха. Бог даде благоволение, изпълни ги със знание, мъдрост и сила и те устояха успешно. И вижте ги сега на изпита, огнената пещ. Те нямаха проблем с този изпит.
Те нямаха проблем с изпита, който им предстоеше огнената пеш. Нам не ни трябва да ти отговаряме. Нашият Бог, комуто служим, може да ни избави. Но дори и да ни ни избави, на образа ти няма да се поклоним. И отново задавам въпроса, откъде тази сила? Как те служиха на Бога, за да можем да го направим и ние тази сутрин? Това е целта на проповедта. Да покажем пътя на успеха. Какво ти трябва да направиш, какво аз, какво ние трябва да направим, да се учим да го правим, за да бъдем готови за такива големи изпити. Бог не удостоява всеки с такъв изпит. Бог не прекарва всеки през такъв изпит. Вижте кои. Тези, които го познават, тези, които го обичат, тези, които му служат. А това как му служиха, отговорът е в 6-та глава. Та, спомнете ли си кой случай беше? С Даниил. Там Даниил беше хвърлен в рова на лъвовете. Нали така? Коя беше обаче причината? Айде да погледнем и там. Тук вече малко по-късен етап, след няколко години сменят се, Навуходоносор се отива, Валтасар, идва на власт Дари. Цар Дари, видя се добре, това е 6-та глава книгата Даниилчета, видя се добре на Дари да постави на царството си 120 сатрапи, които да бъдат из цялото царство. И над тях трима князе, на които тези сатрапи да се отчитат. От тях този Даниил беше предпочитан пред другите двама. Князете и сатрапите, защото имаше в него превъзходен дух. Ей, Бого! Как става това? Разбирате ли кой е този превъзходен дух? Божия дух, с когото Даниил общуваше, той стига и прави нашия дух превъзходен. И той се отличаваше, пак повтарям, със знание, мъдрост и сила повече от другите. И царят реши да го постави на цялото царство. Да, ама другите двама? Защо не аз, защо не сме ние, ами Даниил? Кой е Даниил? И тогава решиха да му направят едно обследване на работата му, на живота му. И чуйте. И за да обвинят Даниил, се постараха да намерят предлог да обвинят Даниил по управлението на царството, но не можаха да намерят никакъв предлог или вина, защото той бе верен и в него не се намери никаква грешка или вина. Знаете ли, че и днес времето не е много по-различно? И е много странно, когато някой казва, не е възможно да ни съгрешаваме в работата си. Вижте какво липсва. Забележете Даниил. Той е на много висока длъжност в цялата империя. Работа до гуша, образно казано. И този човек запази чистота, верност и не можеха да го винят в нищо. Ако направя ревизия на твоята работа, където работиш, какво ще каже шефа? Абе, когато аз съм там, виждам го много усърдно работи. Обаче, когато ме няма, съм ги наблюдавал, всичко почива. Шефа го няма. Така ли? Затова внимавайте. Християнина има един шеф, който е над него. Винаги така работете, така говорете, така постъпвайте, като че работите на него. И това е така. Той ви наблюдава и той отчита. Всичко, което ви е необходимо за чистотата, за верността по време на работния процес, и вие нямате сила, можете да му кажете, помогни ми. Дай ми нужното знание, дай ми нужната мъдрост, дай ми нужната сила, за да може при една проверка, при една ревизия,
аз да бъда верен и да се намеря чист и в никаква вина. Не можаха да намерят. И тогава те самите бяха учудени, смаяни. Как е възможно? Как е възможно на тази длъжност, на тази работа, по това време, да няма погрешка? Тук има нещо, някакво чудо, и но кое е то? И те откриха връзката му с Бога. И тогава казаха, чакайте, чакайте, вижте, противника изследва в какво се крие тайната на успеха ти. Защо ти си по-знаеш? Защо ти си по-можеш? Защо ти си по-силен? Защо имаш по-превъзходен дух от другите? Бързо ще констатират. Дали ще дойдат при теб и ще ти питат, ей, какъв си ти, бе? И ти да им кажеш, аз съм християнин. Без срам, без да се зачервиш, с радост. Аз съм християнин. Е, какво като си християнин? Ами Христос ми дава знанието, мъдростта и силата, с която аз ви надвишавам. И тогава решиха да видят и изследваха нещо относно Бога на Даниил. И разбраха, че силата на Даниил идва от неговия молитвен живот. Чувате ли? Вижте как Даниил служеше на Бог. Как тези трима млади служиха на Бог. Молитва. Сега ще видите как сам царят констатира това. И тогава отидоха при царя. Е така, най-напред се съветваха помежду си. Отидоха при царя и казаха, царю, да си честит довека, за да не се усети. Той вижда, те виждаха, че той има слабост към Даниил. И за да не се усети, най-напред го издигнаха, потупаха го по рамото и след това му казаха, съвсем невинно, царю, я дайте да направим една проверка да видим как ти почита царските поданици. Ти ще ми една заповед, един месец. Е, не кой знае колко, но така ще имаме един общ поглед да видим кои те почитат и кои не. Един месец никой по никакъв повод, по никакъв начин да не принася никаква молба, прошение или молитва към който да е друг Бог, освен към тебе, царю. Ей, как го полъскаха. И аз си представете си сега, че излезе такъв укус и да кажат никой към никого, само към тебе, Ники. И царят, не виждайки никаква уловка в думите, подписа. Обаче там е имало един закон на мидяните и персяните, който когато бива подписан, дори и царят после не може да отмени. Трябва непременно да бъде изпълнен. И тогава продължава разказа, казва от 10 стих, а Даниил, щом научи, че заповедта е разписана от царя, прибра се в дома си и как мислите постъпи? Мъдро, разумно. Затвори прозорците, спусна завесите и тихичко, да не го чуй. Господи, това е положението. Виждаш, един месец, няма проблем. Ще се оправим някак си. Като мине месец, аз пак. Така ли направи? Не, не. Отвори прозорците, както винаги. Прозорците гледаха към Ерусалим. Това означава, че част от молитвеното им служение беше насочено по ходатайство за Божия народ. Те бяха в пленничество и самият Даниил в 9 глава, когато продължите тази книга, ще видите, той изследвайки писанията, особено пророк Еремия, там разбира, че пленението на Израил ще трае 70 години. И те са ходатайствали, молитвали, биле са в пролома. Даниил не си е помислил как така
цял месец той няма да общува с Бога си. Вижте, мили брати и сестри, каква е разликата днес? Най-слабото звено в църквата, служението е молитвата. За съжаление го казвам, с болка. При нас заповед трябва да се издаде един месец да се молим и на никой друг да не се кланем, на никой друг да не се молим, пак трудно биха ни накарали да го правим. Бихме се уморили. Един месец. А там излезе заповед да не се кланя, да не се моли, и Даниил не можеше и да си помисли, че това може да се случи. Това какво говори, мили души? Какво е молитвата за Даниил? Молитвата е общението, което има с Бога си. Близостта, която има с Бога си. И това го виждаме, самия цар го казва. След като беше наклеветен, царят се помъчи, потруди се да го освободи, да не го хвърли в рова. Там бяха гладни и кръвожадни лъвове. Обаче не успя. Те му казаха: не, царю, ти сам подписа. И знай, че според закона на мидяните и персияните това не се отменя. И Даниил беше хвърлен в рова на лъвовете. Сам царят запечата рова. Цяла нощ царя не спа. Той се моли се. Интересно, странно. Царят се моли. Рано сутринта той е първият посетител на рова. И с плачевен глас казва: Данииле, служителю на живия Бог, ти, който му служиш непрестанно, твоят Бог можа ли да ти избави от рова на лъвовите, от устата на лъвовите? И тогава отново се чу ясен глас: да, царю, да си честит довека. Моят Бог, моят Бог, слава на Бога. Вижте, долу имаше свирепи животни. И понеже Даниил беше невинен, Бог затвори устата им. Когато Даниил беше изкаран от рова, тогава царят заповяда всички онези, които наклеветиха Даниил, да бъде хвърлен в рова. Знаете ли, ако това не беше се случило, някой от нас щяха да кажат: кой знае какви стари лъвови са сложили долу. Човек е страшен. Кой знае как са ги нахранили, добре наситили, да въобще не им се е гледало Даниил. Обаче, това не е истина. Когато тези клеветниците бяха хвърлени, казва, още във въздуха тези кръвожадни животни се хвърлиха и им надвиха, казва, и ги изядоха. Гладни, свирепи. Ние знаем, че лъва е най-свирепото кръвожадно животно на земята. Сега, тук царят употребява една дума непрестанно. Искам да дам едно пояснение, защото някои се спъват в тази дума. Непрестанно не означава непрекъснато. Думата непрекъснато е непрекъснат процес, който никога не прекъсва. А непрестанно смисъла, библейското значение е, когато имаш възможност. Непрестанно да се молиш означава да използваш всяка възможност и да извършиш или да направиш определени неща. И затова царят казва: твой Бог, комуто ти служиш непрестанно, постоянство, всеки ден, на определеното време, на определеното място, Даниил е на молитва. Вижте къде е тайната на успеха. Даниил и тримата младежи се бяха научили да слушат в молитва на Бог. И от молитвата, общувайки с Бога, те растяха познание на Бог, което пък, разкривайки любовта си, милостта си, силата си, тяхната вяра беше твърда и дръзновенна. И в същото време и те го обичаха. Мила църква,
Слушайте, мили брати и сестри, това е пътя, ако искаме да видим Божията слава. Защото, забележете после какво казва цар Дари, какво направи. След като премина, хвърли клеветниците, вижте завършика на тази история. Това е 6 глава от 25 стих. Тогава цар Дари писа до всички племена, 127 области са. Народи и езици, които живеят по целия свят, мир да се умножи на вас. Момент само. И ставам указ във всяка област на царството ми да треперят човеците и да се боят пред Данииловия Бог. Защото Той е живият Бог, който е утвърден до века. И Неговото царство е несъкрушимо и властта Му ще трае до край. Той избавя и спасява и върши знамения и чудеса на небето и на земята. Той, който избави Даниил от силата на лъвовите. Амин. Слава на Бог. Мили брати и сестри, от тук се започва. За да можеш да вземеш точните решения, които твоята съвест ги подсказва. Нашата съвест много често ни изобличава, но ние се опитваме сами да решаваме проблемите си. Ние да вземем решение. Не. Първо проверете личните си взаимоотношения с Бог. Слушайте, тук не става въпрос да се доказвате пред хората. Тук се касае за твоят живот. И за живота на твоите близки, от които твоето стоение, те са зависими. Може би още сряда словото ще бъде точно това, как ние можем да послужим за спасение на нашите близки. Съпругата за съпругът. Съпругът за съпругата. Деца, родители, родители, деца. Как можем ние, има ли слово, в което Бог обещава и дава твърдост, че можем да послужим за спасение и да сме сигурни, че когато извървим нашия път в това, което Бог ни посочва за близките ни, да сме сигурни, че те ще се спасят. Има такива слова, има такива примери. И ако ще Господ даде благовреме, ще ги споделя. Така че, мили души, почнете оттам. Укрепете отслабналите колена и слабите ръце, да се вдигат нагоре. Научете се да се молите. Ако ти имаш проблем в молитва, проблема е не в самата молитва, а това е, че още ти не знаеш как да го правиш. Моля ви се, потърсете. Все има някой, който може и знае как да се моли в тая църква. Идете при него и го питайте. Аз това, което мога в аванс да ви кажа още сега. Истинската молитва не може без Божието Слово. Ако ти се молиш на ден, най-малко, един час, и това е всеки ден, непременно тази книга трябва да присъства по време на молитвата. Когато четеш Божието Слово, Бог ти говори. И ако Бог ти говори в момента на определено слово, ти трябва да му отговориш. Това е молитва, разговор. Примерно, аз ви дадах, когато правилата разгледахме. Не съдете, за да не бъдете съдени. И Бог ти казва, сини мой, дъщи мой. Ето, Бог ти го казва чрез Матея 7 глава. Не съди. Какво трябва да отговориш? Първо да провериш. Да видиш, ти разбираш ли тази дума съдени? Потърси информация от самото слово, какво означава. Второ, ти съдиш ли? Ако съвестта ти изобличава, покай се. Вижте, това е процес на молитвата. Аз го наричам молитва работа. Това е най-променящата се молитва. Нищо друго не може да ви промени. Така както да молитвате чрез Словото, т.е. чрез Бога. И след това да взимате решение за поправка заедно с Него. Какво ще кажете, примерно, в Матея 6 глава започва: да не вършите делата на правдата си пред човеците
инак няма ти награда. И там продължава мисълта. Какво означават тези думи? Когато направиш едно добро дело, казва, нека левицата ти не знае какво прави десницата. Обаче ние какво правим? Когато направим едно нещо, гледаме поне на един човек да кажем от селото, защото знаем, че после цялото село ще го научи. Какво е това? Това е хвалбата. Обичаме да се хвалим. Каквото и да направим. Върви по улица, срещнем една сестра и тя ми казва, слава на Бога, аз съм в пост. Но аз не съм те питал какво си. В пост съм. Еди за какво си, еди за... Свърши това добро дело, което прави. Свърши. Остава само да я потупам по рамото, да си получи наградата от човека и амин. Но от Бога нищо. Знаете ли примерно този стих какво означава? Внимавайте да не вършите делата на правдата си пред човеците. Може би много от нас искат да се опасят от гордостта. Защото гордостта е мерцост пред Бога. Това е състояние на духа. Когато дойде гордостта, Бог се противи на горделивите, а на смирените казва, възвишава и дава благодат. Как да съхраним смирението? Как да запасим и да се опасим от гордостта? Ами ето го, точно този стих е там. Внимавайте, не вършете делата на правдата си пред човеците. И ще видите как е лесно. Когато правиш едно добро и го правиш само пред Бога и пред човека, на когото го правиш, забрави, Бог ще те опази. Ти си в позиция на смирение и Божието благословение ще тече към теб. Ето, Бог ти каза, сине мой, как вършиш делата на правдата? Ами, Господи, обичах много да се хваля. Ами, спри, съвестта ми изобличава, Боже, прости ми, ето разговор, ето е молитва. Това ти растеш божествено знание, мъдрост, сила. И още една дума искам да обясня. Когато говорим в първата глава на Даниил, там се казва, че Бог им даде знание и мъдрост. Обаче за силата говори във втората глава на Даниил. Това е следствие на Навуходоносор. Когато царят Навуходоносор сънува един сън, който го впечатли и той разбра, че това е от Бога, но няма тълкованието. Той имаше много вражари, пророци и всякакви магесници. И ги повика. Но този път, понеже той е знаел, че те го лъжат, той е знаел, че много често, за да се измъкнат от трудна ситуация, те го манипулират. И затова той им каза, вижте какво. Ако вие наистина говорите с Бог, искам да ми изтълкувате съня. Няма проблем, царю, кажи съня. Не. Ако Бог може да ви даде тълкуването, той може да ви даде и съня. А, чакай ви, царю, никой до сега не е искал такова трудно нещо. А заповедта, знаете ли каква беше? Ако не му изтълкуват съня, всички вражари, магесници и там мъдреци, щяха да бъдат убити. Даниил попадаше в това число. Той беше един от главните мъдреци. Не от магесниците и вражарите. Дойде това до Даниил и той поиска да влезе пред царя. Царю, защо е този прибързан указ? Моля те, дай ни малко време. И ще ти кажем съня и ще дадем тълкование. И царя каза, няма проблем. Даде му, може би, една седмица. Или 10 дни, няма значение. Вижте какво направи Даниил. Вижте какво означава да служиш на Бог. Какво означава да знаеш да се молиш. Той отиде при приятелите си и започнаха да се молят. Вижте служение. Молитва служение. Започнаха да се молят и да искат от Бога да им открие съня и тълкованието. И Бог го направи. Когато сънища, видение, откровение, каквото иде, когато идва от Бога,
Ако е сън, видение, откровение, той дава и тълкованията. Йосиф го казва пак във връзка с сън на фараона. Така че, мили души, когато някъде, някой път ви се наложи да сънувате нещо, да имате някакво видение, и идват и при мен и казват, или при някой брат, или сестра, или при пастор Божидар, и му кажете, какво значи това? Що питаш мен? Аз не съм Господ. Попитай се до Бог. Този, който дал съня, той ще ти даде и тълкованието. Ако няма тълкование и небето мълчи, означава, че си от теб. Тогава си давай какво си искаш тълкование. Така че виждаме тук, Даниил казва и Бог ми даде сила, получи тълкованието на самия сън и след това и тълкованието и го каза на царя. И царят беше впечатлен. И там той пак повиши и Даниил, и тримата младежи в тяхната длъжност. Онова, което е впечатляващо, е силата. Силата да живеем в чистота. Аз съм слушал много хора, които, ма няма какво да отидем при хората и при вас, ами ще отидем пак в Йоанна 6 глава, учениците. Бяха много. Една група имаше от 70 човека. И когато той им разказваше, че който не иде плътта ми, не пие кръвта ми, няма дял с мене, тогава мнозина казаха, о, тежко е това учение. Кой може да го изпълни? И си отидоха. Тогава Исус каза на 12-те, да не би и вие да искате да си отидете? О, Господи, само ти имаш думи на вечен живот. И там Исус открива ключа. Поради неверието им. Защото когато той им говореше словото, те не го вярваха. И зато и не можеха да го изпълнят. Чуйте, мили брати и сестри, една от мисиите на Исус, когато дойде на тази земя, е да покаже, че човек в плът, когато е в тясна взаимоотношение с Бог, върши Божията воля, Божият дух обитава в него, словото става плът. Първата личност, до която това слово беше произнесено и отправено, беше самия Христос. Това е в първата глава на Йоанна, мисля, че 19 стих каза, ето Божият агнец, продължава и казва, и словото стана плът. Означава, словото става живот. Когато четете, слушате и разсъждавате върху Божието слово, не казвайте, това слово не може да стане живот. В момента, в който го казвате, вие сте вече победени. Божието слово, да, аз не мога да го живея, но чрез него, чрез прибъдващия в мене Святи Дух и чрез светлината на словото, това слово може и трябва да стане плът. Това е начинът да се прослави Бог. Исус е нашия пример. Той е нашия модел. Главно е в това. Ние четем първото Яново послание, когато казва, всеки дух, който ни изповядва, че Исус е дошъл в плът, това е духа на Антихриста. Но как си го обяснявате да изповядва? И някой мисля, че е това. Кажи сега, Исус Христос дойде ли в плът? Да, Исус Христос дойде в плът. Е, значи това не е от Антихрист, това е от Бога. Ей, Бога, че ние знаем, че дявол е лъжец. Колко му е да те излъжи? Вие знаете ли, че тук дявола може черен костюм, бяла риза, прекрасна вратовръзка, да излезе и така прекрасно да ви проповядва Божието Слово, да ви вземе ума и сърцето и вие да кажете, и каква прекрасна проповед. Има такъв случай, когато дявола се явява в една църква, във вид човешки образи, двама дяволи, и искат думата, като гости. И един е като излиза и така започва да говори за Христовата жертва. И негови приятел, другия дявол, като свърша всичко, каза, какво направи ти, бе? Че ти така добре им обясни всичко и те сега край. Не се притеснявай. Аз им проповядвах Божието Слово и истината, ама нямаше никакво помазание. То е само в ума.
сърцето е празно. Разбирате ли разликата? Божият дух е този, който дава силата, словото да стане плът. Когато ти го разбереш и кажеш, Господи, да, сам не мога, но с теб, чрез теб, словото ще стане плът и Бог започва да работи. Започва да дава знание, започва да дава мъдрост, започва да дава сила, за да се случи това. Не се предавайте. Това е пътя към успеха, мили души. Преди да вземеш решение за чистота, да не се оскверняваш, изгради здрави взаимоотношения с Бог. Проверете молитвения си живот. Един месец и половина сме тук. Всяка вечер има молитва. Това е едно прекрасно време, в което и да се научите да се молите, и да влезете в служение на молитва. Ние ще приключим след два дни, понеделник, вторник, сряда ще приключим. След това обаче какво правим? Всеки ще отиде по домовите. Как ще продължите с молитвата? Ще оставите ли всичко това да бъде напразно? Или вече ти ще знаеш, че всеки ден тази книга в ръката ти, всеки ден, когато започваш молитва, четеш, разсъждаваш, искаш да го разбереш и даваш отговори на Бог. Бог ти говори чрез Словото и ти му отговаряш. Това е най-точната молитва. Жалко е. Един път чух едно такова изказване. Един брат, няма значение кой е, казва, внимавайте, мили брати и сестри, по време на молитва да ни позволите Словото да ви разсейва. Когато го чух, какво да ви кажа? Разбрах, много бързо разбрах, че този човек просто не знае какво значи молитва. Не познава силата на молитвата. И с мястото на Словото по време на молитва. Упражнявайте го това. И да свърши тук всеки ден в домовите си. Правете го. Ако във вашия дом няма условия, вземете Евангелието и идете навън някъде. Идете и така, аз не знам дали сте забелязали, когато проповядвам, когато се моля, се движа, защото така започнах. Никой нямаше в домът ми, вярваш. И аз трябваше да ходя навън. Взимах колелото или с евангелчето в джоба и отивах някъде, където няма хора и там прекарвах часове. Движиш се. Когато се оженихме, живеехме до Марица. Поливар 6 септември. И сутрин, понеже бяхме много хора в къщата, тогава преди да бутнат къщата, след това построиха блок. Аз взимах Евангелието и отивах на река Марица. Всяка сутрин от единия мост, където аз живеех до панирния мост, от тая страна, от към тунела, като тръгна от това място, отивам до последния мост, минавам от другата страна, отивам от другата страна, последния мост беше тук като мисокомбината, защото по-късно направих един друг долу. И като се върна на същото място, точно 2 часа беше този преход. 2 часа с евангелчето в ръка. Аз прекарвах всеки ден по този начин молитва. Не си помислях, че условията, обстоятелствата ще ми попречат аз да имам общение с Бог. Това е жаждата. Това е купнешът. Не позволявайте огънят на Святия Дух да угасне. Разговарях пак с една душа тези дни, и усещам как с носталгия той говори за едни години, в които какво беше тогава. Няма го този огън. И аз се питам, защо? Поглеждам сърцето си, повярвайте, не е намалял огъня ми. Аз продължавам да обичам моя Бог. Много повече, отколкото преди 40 години.
Аз днес познавам моя Бог много повече, отколкото преди 20 години. И няма как да общувам всеки ден с Него. 365 дни в годината. 365 дни ти да си пред Него. Възможно е, случвало ми се, по независещи от мен обстоятелства, иди 2, 3 до 5 дни в годината нещо да прескоча. Но до там, в сравнение с цялата година, не е проблем. Въпросът е принципа, ти да го знаеш. Всеки ден на среща с твоя Господ, да можеш да кажеш, моят Бог, нашият Бог, Той може да ми избави, и аз знам, но дори и да не ме избави, няма да се поклоня на друг образ, няма да тръгна, да тръгна след други неща, няма да оставя първата си любов. Амин. Нека да се справим да завършим. Велики Боже, всички искаме успех. И тази сутрин ти ни показваш чрез книгата Даниил, пътя или цената, която трябва да плати всеки, за да стигнем до този успех. Успех, в който се прославя името ти и радостта ни е пълна, която никой не може да открадне. Благославям, Отче, в името на Исус, с тези думи, църквата, светлина на света. Нека бъде една църква, която върви в пътя, който води към успеха. И никога, Боже, да не се отказваме, защото с Теб, чрез Теб ще успеем. Благодарим Ти. Амин. Може да седнете за малко. Ще помоля и брат Ники да дойде. Но преди това